Ботев, Плодис, това са феновете на Куба. Ботев, Плодис, това са истинските легенди на Куба, станали шампиони, взели купи, медали, играли мачове с най-големите отбори в Европа. Това е Ботев, Плодис. Много лошо, че чувам, че има нарицателно в клуба. Той тренира и той играе като българин, в смисъл той работи като българин. В България имам наблюдение. Има страхотни деца, 7, 8, 9 години, където Господ наистина ги е докоснал по главата. Супер талантливи и оттам нататък не е тайна. В смисъл може да си кажем нещата, всички го знаят. В България общо взето президентите на клубовете са посочени да станат президентите на клубове. 99%. Много рядко ще дойде някой, който е фен на даден отбор, да стане президент и да почне да милее за клуба. Искам моят клуб да бъде тип семейен клуб. Родителите са приятели, децата са приятели, да растат в нормална среда, да растат в приятелска среда. За Ботев не искаш да кажеш, какво си пожелаваме. За Ботев пожелавам успех, от сърце пожелавам успех. От сърце пожелавам стадиона почне пълни, защото има какво да се види. Аз съм първият, който ще си купи абонамент на карта и ще ходя да го подкрепим от трибуните. Дами и господа, здравейте, вие сте с подкаст Марица. След като няколко седмици разнообразихме с волейбол, тайкондо и аеробика, днес отново се връщаме на темата футбол. Гост в студиото ни е Боби Димитров. Боби, здравей, добре дошъл. Здравей, благодаря за поканата. Боби, поканата е много отдавна и искам още в началото да изясним, че реално темата, акцента в нашия разговор до голяма степен ще бъде твой футболен клуб Кронос. Но тъй като в последните няколко седмици общо взето акцента върху те пада най-вече във връзка с твоите публикации, свързани с Ботев Плодив, няма как да подминеме тази тема, но да се надяваме, че пък няма да бъде основна. Първо, поне за момент съжали ли, че влезе в тази словесна битка с Ботев Плодив? Чак съжалил, не, от време на време си задам сам въпроса дали има смисъл, но в крайна сметка, като футболист, който е играл в този клуб и който му е на сърце, няма какво да крия, да. Ми станаха събития, които... Не вярвам да има запалянко на Ботев, който е доволен от ситуацията, която е в момента. Изразих някакво мнение, не очаквах да стане така популярно и така да се приеме масово и да се акцентира да. Там от всички медии в България. Но от някаква страна се радвам, защото в крайна сметка мисля, че изразих мнението на голяма част от феновете на Ботев Пловдив относно на това как се управлява клуба, каква е визията на клуба, какво е бъдещето на клуба. И... Виждам, че има някакви заченки, може би са се стреснали малко и може би виждат по по-различен начин на нещата. Това ми беше и целта. В смисъл, аз предполагам, че хората, които взеха клуба, в онзи момент клуба не беше добре, няма стадион, може би подцениха ситуацията, очакваха да е някакъв среден отбор, който да няма кой знае колко фенове, тогава на Коматево колко да събира в дъното на класирането и си мислиха, че мога да си този бизнес модел, който са го правили при това в отбора в Дания, там във втора дивизия, може да върви в България, но явно са се объркали, Ботев е голям клуб. Не, извинявай, тук бих те опонирал, тъй като в крайна сметка, за да го вземат толкова, те би трябвало да направят едно много сериозно проучване за историята, традициите, фенската маса, в крайна сметка, те в момента залагат едва ли не на стадиона, да не говорим, че има някакви такива хипотетични намерения, как едва ли не стадиона ще издържа клуба. Тоест, те са знаели, че този стадион трябва да се напълни, тези фенове ги има. Доколко и феновете са коректив на всичко, което се случва в клуба, защото ти излезе и го каза, започнаха, както ти каза, някакви промени. Феновете също са критични, те изискват много повече. И ако трябва да съм честен, говорят много по-грубо от тебе. Но тяхното място в това, което трябва да се случва в клуба, къде е? Ботев, Плодис, това са феновете на клуба. Ботев, Плодис, това са истинските легенди на клуба. Станали шампиони, взели купи, медали, играли мачове с най-големите отбори в Европа. Това е Ботев, Плодис. Феновете са били с отбора в В-група, в Б-група. Феновете са били навсякъде. Феновете са за еталон за подкрепа. Естествено има по-крайни от тях, има по-умерени, но в футбола е така. И нормално е по някое време това да избие. На фона на обявени бюджети, на фона на стадион, който се направи, на фона на посещаемост, на фона на всичко останало, изведнъж има някакъв бизнес проект, който е много неясен. Бизнес проект, който изключва общо взето българите в цялата организация. Говорим от треньори, говорим от методисти, говорим от футболисти. Много лошо, че чувам, че има нарицателно в клуба. Той тренира и той играе като българин. В смисъл, той работи като българин. Аз не казвам, че ние сме, българите сме най-големите. Да, върха нас отделено. Все пак Ботев Пловдив е български отбор. Добре, още няколко въпроса на тази тема, тъй като в един кризисен момент от тези изказвания имаше едва ли не препратка към личностни нападки.
относно това кой е методиста, кой е шефа на школата. Не си имал предвид конкретни лица, как да, не знам как да се израза. Напротив, имах предвид конкретни лица. Да. Няма какво да крия. За мен е това най-голямата болка. Ботев Пловдив има всички предпоставки да има една много добра школа. Школа, която да дава фаблици за първи отбор. И вместо да... Нека да взимат. Аз не казвам, че няма добри африкански футболисти. Виждаме играта на световно до 20 години. Не отричам тяхните качества. Нека да има 2, 3, 4, окей. Но не мога да нямаш пък никакви българи. Напоследък много чета, свързано с това, че имам детско-юношеска школа, чета много за методите в близките до нас страни. Не знам защо в България се приема напоследък белгийска методика, холандска методика, германска методика. Българина никога няма да е германец, никога няма да е белгиец, никога няма да е холандец. Ние трябва да погледнем на близко до нас. Сърбия, Хърватска, Черна гора ни изпревариха, Босния и Херцеговина ни изпревариха, едно Косово е наравно с нас, ако не са и по-добри от нас. Хърватска, извинявай, само че прекъсвам. Динамо Загреб е клуб с много по-така успешни европейски традиции, но като локация Загреб е 680 000 човека. Базата на Загреб разполага с 5 изкуствени и 2 естествени игрища. Горе-долу като Комато. В Динамо Загреб има 30-35 деца максимум, които са извън Загреб. Всички други са съместни. Бот в Пловдив в момента има 30-35 деца, които не са от Пловдив. Само че Динамо Загреб, структурата клуба е подредена така. Просто това е философията на клуба. 30-35% чуденци, 15-20% хървати, които не са излезли от школата на Динамо Загреб, всичко останало от школата. Всяка година има средностатически двама от набор, които влизат първи отбор. Последните 10 години са направили 200 милиона евро трансфери, през година 2 са Шампионска лига групите, през година 2 са в Лига Европа групите и така нататък. Мисля, това е модел на работа. Там самата школа и децата, като отидат там, те знаят добри ли са, ще получат шанс, ще им бъде даден шанс, ще се покажат, ще ги продадат. И мисля, че имат си успехи на вътрешна сцена, имат си успехи на международната сцена, имат си най-вече финансови дивиденти от цялото това нещо. Аз мисля, че Ботев може да го направи това нещо, но трябва да бъде с една наистина целенасочена политика, цялата школа да се обърне внимание. България имам наблюдение. Има страхотни деца. 7, 8, 9 години, където Господ наистина ги е докоснал по главата. Супер талантливи и оттам нататък до 12-13 горе до 8 равностойни и от почва някакъв необясним за мен регрес и на 16-17-18 години вече сме на светлини години от водещите школи и отбори. Преходът тук в България е много труден между детски футбол и мъжки футбол. Не знам защо се получава. Пак казвам, Партизан и Църна звезда не са нещо по-различно. Белград е на 300 км от София. Лудогорец играеш Църна звезда напълно равностоен, като примерно един път ги отстраняват, въртат, смисъл равностоена ситуация. Но в крайна сметка Църна звезда и Партизан също продават за 10 милиони евро. Лудогорец купува за 10 милиони. Тия деца в България в момента нямат идоли. Те няма кой да гледат. Да, кой да възхищават. Те едно време беше лесно. Стоичков, Пенев, Костадинов, Лечков, Балъков. Супер! След това останаха и Мартин Петров, Стилян Петров и Барбатов. И оттам нататък на кой да симпатизират тия деца? Те гледат вече чуждите футболисти. Я трансформира отговора. Сега, тъй като ти даде много примери, но може да го конкретизираме. Какво се е скъсало в Ботев конкретно, тъй като ако се върнеш назад, тъй като ти ги следиш тези неща, през последните 10-15 години на ниво подрастващи, юноши, младши, старши и така нататък, Ботев има доста сериозни успехи. Значи те в своята възрастова група са най-добрите в България или едни от най-добрите. И след това обаче не могат да превъртат при мъжете. И това не е откакто е дошъл Зингаревич, това е отпреди него. Това казвам. Другия проблем е, не е тайна, в смисъл може да си кажем нещата, всички го знаят. В България, общо взето, президентите на клубовете са посочени да станат президентите на клубове. 99%. Много рядко ще дойде някой, който е фен на даден отбор, да стане президент и да почне да милее за клуба. Идва някой, който са му казали да стане президент на Ботев Пловдив, застава, награбят го менеджери, съветници, дай сега да вземе този чуденец е супер, на 18 години ще му даваш минимална заплата, ще го продадем за 1-2 милиона. Няма кой да чака развитие на школи, на юноши, няма кой да феновете, нов собственик да скача до небето, почнем да се борим за шампиони. С шампиони с 18 годишни трудно как ще станеш, върти се колелото и ако трябва съм честен, съм крайен песимист за ситуацията, която е в момента и за бъдещето. Мисля, че много поколения трябва да дойдат, ние да изплуваме и да станем един не средно европейски отбор, нормален европейски отбор. Да имаме, аз не виждам как сме живи да видим България на европейско, на световно първенство. Ние отиваме на
ние отиваме на U19, U18, ние на всеки един такъв форум сме, едно сме 2 години по-малки. От към динамика, от към физика, от към техника. Аз тук там е някое поколение, ако излезне гордо, отчитаво на юношеско ниво, да кажем, да опонира до някъде, след това ще се разбие за мъжкия футбол. Мъжки футбол аз не виждам как ще пробиеме и как трябва да бъде наистина някакво чудо, чудно чудесата, за да стане от там нататък. За мен е главната причина, докато футболния съюз не намери някаква регулативна мярка да ограничи чуденците в България, защото който се интересува от футбол, българския футбол тръгна от 2004, 5, 6, 7 година. Реално тогава навлезнаха чуденците и лека по лека в момента Спартак, Варна, Борис да ни спаднат с 16 чуденци. Боте, Враца, общински отбор нямат пари, 12 чуденци, гледам и скамейките по 5-6 резерви чуденци. Пак дан за пример Хърватска. 30 април си игра дербито Хайдук Сплит и Динамо Загреб, по 40 човека, две групи по 20, 30 човека хървати. Какво говорим повече? Да те върна само към началото на твоя отговор, където каза, че президентите са назначени. В крайна сметка, що за бизнес е футбола в България? И ще го разделим на две. Професионалния футбол и след това ще преминем вече и към това, което ти се занимаваш в момента. България от бизнес гледна точка само догоре спечели. Вложиха много в началото, направиха си инфраструктура, направиха си организация, направиха си клуб, направиха всичко. Само едно нямат публика, което никой не може да си го купат. Това е ясно, но в крайна сметка играха срещу Реал Мадрид, ПСЖ, играха срещу световни сили, докараха я до там да купуват не ефтино и да продават много скъпо. И печелът от... Даде, ма една птичка пролет не прави, така че един Лудогорец, примерно всички го дават за пример. И тук има доста спорове, примерно колко е полезно като проект за българския футбол и съответно колко вреди. Това е друга тема. Това казвам и аз, според мен, футболния съюз трябва да намери някаква регулация. Б групите и В групите, абсурд да има чуденци. Това за мен е пълен абсурд на база на това България, че имаме талантливи футболисти. В Б група да има чуденци. Там е място, където тия малките трябва да се очукат и който вече покаже потенциал да отива да играе в А група. В А група трябва със сигурност да има някаква регулация. Не може да има по 10-15 чуденци в един отбор. Или да се ограничи, или ако няма чисто право в основание да се ограничи, да стимулира тези, които имат български футболисти. Има много примери над 5 човека да си плащат някаква такса по 100-200 хиляди евро на футболист. За Лудогорец няма да е проблем. Тези пари път отиват, тези като отбори, като Славия, като Септември, които пък налагат български футболисти. Може би ще е трудно да минат 2, 3, 4, 5 години, но трябва да се почне от някъде. В момента си върви, ще дойде другото първенство, ще измислят някаква такава много дребна поправка, която нищо няма да се промени. Кервана ще си продължи да си върви и ние ще ставаме просто зрители на нещо, което няма да ни харесва, но нищо не може да променим. Добре, да го навържим сега към това, което ти се занимаваш. При вас в частните, те всички са частни, ама вас са въкръстили частните на частните. Частните футболни школи. Кажи ми, няма да обобщаваме. Твоите колеги работят, имат си принципи, имат си виждане за живота и за бизнеса. При теб конкретно как е? Кое си служил най-отпред? Кое е водещото? Играта, децата или парата? Парата е последното нещо. Естествено, ние сме частна школа и по-голямата част се финансира от таксата на родителите. Много пъти в края на месеца не ни стига, защото поне аз, както виждам нещата, съм изградил такава организация да сме на нивото на водещи отбори в България. Мисля, че имаме възможно най-добрите условия. Тренираме в зала Атриум Арена, която родител от школата, вместо да си направи склад или каквото и да е било, прецени там с разговори с мен го убедих, че има хляб за това нещо, най-малко социален ефект, да има къде тренира децата. Направи най-голямата зала в България, която е 5 декара покрита площ. Ние разполагаме с отлични условия, нас не сме зависими от време, от дъжд, вятър, слънце и така нататък. Графика ни е определен, което е важно. Те е екстра, за голяма екстра. Терените са хубави, имаме фитнес, имаме кафе, където родителите могат да, докато децата да тренират, да си почиват и оттам нататък. Само извиняй, като слушам, то малко е привилегия човек да тренира при тебе. Еми, привилегия не. Наистина искам да се случат нещата по правилния начин. Смятам, че тренерски ми екип е много добър. Без да се изхвърлям, не ги дам за треньорите в смисъл в екипите от останалите отбори, не само в Пловдив, но и в България. Много, много, много разчитаме на нещо, което е най-важно за децата поне до 12-13 години – техника. Това е нещо, което без това нататък всичко друго е временно. Да блъскаме топката, да се опитаме да играем за резултати – това за мен е нещо преходно. Ние се опитваме да играем футбол от най-малките до най-големите. Къде имаме по-талантлив набор, къде изоставаме малко – няма значение, но принципът при всичките е един и същ. И смятам, че
който да пита в България, ще кажа, че в Коронус се вижда, че се опита да работи. От каквото и да правиш на тренировки, като дойде матча, като дойде на терена, виждаш какво, един треньор какво е тренирал. Дали само рита топката на посоки децата да бягат или се опитва да играят футбол. Да, всъщност, доколко се опитват и доколко го правят, тъй като ти си един от малкото хора, който е толкова активен относно организация на турнири. И даже ми прави впечатление, че каниш отбори от околията едва ли не, но общо взето създаваш някакви условия да има повече мачове, да има съперничество и съответно пък тези деца по някакъв начин да получат стимул. Защото едно е да тренираш в залата, ти кажеш да гонат топката или да ги уча на техника, друго е да ги пуснеш да изиграят един мач, да бият, да дигнат глава, да паднат, па да кажат, виж, аз трябва още да тренирам. Малко повече за тези неща, които си така по-активен. Тези турнири, една от главните ми цели е да мериме сили с отбори, не само от Пловдив околията. При нас идват Църна звезда, с ним имаме приятелски отношения, доста от наборите идват смисъл, Лески и ЦСКА от топ отборите, да, от България идват. Най-вероятно заради добрите условия, които предоставяме, защото наистина, особено зимата, тези условия няма никъде в България. И зимните ни турнири са много силни, пристигват отбори. Винаги, като дойде някакъв силен отбор, поне съм такъв, отивам и гледам, ако трябва 3-4 мача, може и мой отбор да не гледам, отивам да гледам какво правят хората. Искам да се науча, искам да видя как е на Запад, водиме разговори с треньорите на водещите отбори, гледаме как да напредваме, гледаме как да предоставяме по-добри условия на децата. За мен турнирите, това е основното, което може да случи. Един от друг да гледаме, как се казва, да крадеме хубавото от съперниците в тази противници, много сме малки, аз сме противници. Да, твоите деца как се представят на тези турнири? Пак казвам, на прилив. Споменлив успех. Да, споменлив. Не мога да кажа, че ние сме световна футболна сила, но мога да кажа, че всеки матч и всеки набор се опитва да играе футбол. И го тренираме така, че да играе футбол. Да те върна пак малко към темата за Ботев, тъй като в едно от твоите изказвания беше свързано с това как 30 деца от твоята школа вече са отишли в Ботев, Пловдив. Кажи ми, не конкретния пример. Те твои деца, да се надяваме, че освен в Ботев ще отидат и в Локото, и в Лески, и в ЦСКА, ще тръгнат и към чужбина. Това, което се случва и преминаването в тази детска ранна възраст от клуб в клуб, по принцип не е регламентирано. Трябва ли да има регламент и как го виждаш ти? Тъй като тези деца са твоите, ти си ги събрал, започна да се тренират. Има регламент, но е, мисля, че от 12 годишна възраст. Лошото е, че това, което ми направи лошо впечатление, това, което не харесвам и не одобрям, почва да звънат и да преценяват деца и родители на 7, 8, 9 годишна възраст. Много рано и почват едни заплахи. Един път каца птичето на рамото, втори път няма да ви потърсиме. Историята помни, че след това звънат през 6 месеца още дълги години. За мен, за малки деца, най-важен е треньора и най-важни са условията. Има ли го това нещо? Дали сложиш на гърдите ти емблемата на Ботев, на Локомотив, на Кронос, на Спартак, на Марица? Няма абсолютно нищо. До 12-13 годишна възраст това е най-важното. Треньора, тренировъчния процес и условията. Аз мисля, че не устъпвам по нищо на нещата, които съм създал в моята школа, на останалите отбори в Пловдив и не само в Пловдив. Аз съм реалист, знам, че до частни школи са до 14-15 години максимум. От там нататък всеки вече, който покаже, че иска, който иска, който може, който се е научил, е време вече да отиде в клуб в мъжки футбол зад гърба, клуб с традиции, с история и оттам нататък вече да си зависи изцяло от него, от неговото желание и от това дали много иска да стане футболист. Защото да станеш футболист, трябва много да го искаш и много жертви, което в съжаление в днешно време много малко го искат наистина реално. Един въпрос ще задам на твои колеги, които са били тук, Лил Чарсов, Чоната преди това. В кое е по-голямото желание? В родителя или в детето? Защото в тази възраст определено там има силно родителско влияние. Има всякакви сцени, да, които съм се нагледал последните години. По принцип не е лошо да един родител да е амбициран, но да се знае докъде му се простират възможности, докъде може да се бърка и да... Нормално един родител иска детето му да карате да пропуска, както казва някакъв път, 1-2 часа от училище, да пропуска зелено училище, да пропуска нещо, да отива, да му дава кураж, това е окей. Но ако почне да си изявява като треньор, да му дава напъствия при първия слаб матч, да създава лоше, да, напрежение, ако почне да му пречи, ако почне треньора да му е виновен, има много деца, станаха толкова много школи, един матч не влене да играе 5 минути, става и си тръгва и си отива в новия отбор, без никакви притеснения. В смисъл, един тръгнали по този път, то е ясно, че няма да завърши никъде добре. Давал съм много пъти примери с големи футболисти, спортисти, които
имали си те тежки периоди. От тези тежки периоди си само по един начин. С много, много, много тренировки. Преди малко даде лошия пример как звънат на децата, на родителите, притесняват ги, заплашват ги. Един път птичето ще касне. Дай, добрата практика каква е? В крайна сметка някой да дойде от голям клуб и да каже, бе, Боби, виж какво, не искаме да работим с твоята школа, имаш добри условия, добри деца, дай да направим едно време. Как беше по времето на комунизма? Да сключим шесто, нали? Да. Аз съм имал договор с Ботев и тези 30-40 деца, които съм дал, повечето около 20, моите най-големи са 2008 набор бяха, сега са 2009 фактически, 13-14-15 годиши деца. Ако всичко е наред, са 2-3 години, поне 3-4 се надявам, от които са били излезнали от нас, да подпишат първи договори с Ботев, да видим, че ние нещо сме помогнали за тази кауза. За мен най-добрият вариант е, пак казвам, до 12-13 годишна възраст детето да си работи в спокойна среда, с треньор, който му знае и слабите и силните страни, естествено отбора да е добре, да има конкурентна среда. Развива ли се това дете, не трябва да се докосва. Вече пак казвам, 14-15 годишна възраст, частите школи са до там. Добре, пак да навържем малко темата с Ботев. В крайна сметка, ти имаш деца, отиват в Ботев, нали? То се оказа, че в друг клуб не са избягали или не си дал, нямаш договор. Ти си тясно свързан с Ботев. Говорихме в началото за всички публикации и заплахите, които получи, даже не тъпитах за тях, ама ще се върне на тая тема. Твоята визия за Ботев, по принцип? Или ако искаш, обобщи го. Твоята визия за българския футбол? Моята визия за Ботев, с това и почнахме разговора. Моята визия за Ботев е много силна школа. Школа, която да произвежда, не казваме са, да играят 11 българи, 11 човека от школата. Не, имах предвид по-мащабните неща. Сега, примерно, този стадион, това е нещо като уникално съоръжение. Ние сме в България. Този стадион, ако до следващия сезон, първите 4-5 кръга не види промяна, ще стане празен. То не е само България, навсякъде по света. Аз те помолих да прогнозираш нещо хубаво. Нали? Ми прогнозирам, надявам се, че може би и крайните мерки последните седмици, може би и нещата, които излизат, се надявам да е била една червена лампа, която да светне. За мен оптималният вариант, и пак казвам, имам доста, спират ме дори хора по улица, които не познавам, оптималният вариант е 5-6 много добри българи, има къде се намерят, никой не може да ме убеди, че ги няма. ЦСКА 1948 имат доста добри българи, от някъде са ги намерили. Двама-трима чуденци има, наистина топ чуденци, които да правят разликата, и оттам нататък нека да са 4-5 млади чужди, които са с надежда да бъдат харесени, са продадени. Нека да има и 4-5 такива българи. Никога феновете на Ботев не са били крайни. Тази година, ако не сме шампиони и край, ако не вземе купата, искат просто да виждат духа на Ботев от славните години, искат да виждат борба за победа всеки матч. Феновете на Ботев имало десетки, стотици пъти, когато са аплодирали футболисти дори и при загуба. Но те са видяли, че отбора, ръководството, клуба е направил всичко възможно да спечели матча, да има добър сезон, да се бори на терена за загубната емблема. Никога не са били крайни. Заради титли, купи, Ботев не е от най-клубите с Добре. Най-богата витрина. Две неща. Първо, всички вън на колежа, защото това малко не кореспондира с казаното от тебе. Може би на тях им дойде до тук. Това е за сигурност. Дошуваме повече. Първо това, и след това има ли промяна към теб лично като отношение, защото каза, хората ме спират на улицата. И след даже ще развия въпрос след мен. Аз съм убеден, че 99% от хората са на моето мнение. Даже то се вече е по-крайно. Аз съм твърдо против ексцесии. Аз съм убеден, че футболистите нямат никаква вина. Сега казали съм му на футболиста Хикс от Африка, примерно, идваш и играеш в Ботев, и той какво да казва, няма да дойде, защото какво ли не. Идва, иска да се докаже човека, иска да се покаже, иска да бъде продаден голям отбор. Това е нормално. Пак казвам, проблема изцяло е клубната политика. Матча с Славия, където само с чуденци, останалите матча, проблема е, че играят чуденци, които според мен нямат място в Ботев Пловдив. На тяхно място може да сега да сме, пак казвам, Лудогорец, да сме, се бориме за шампиони, да се бориме да играем шампионска лига, никой няма да му направи впечатление. Това най-вероятно ще се преглътне, но в крайна сметка с 20 чужденци да се бориш да не изпаднеш, идва преклено на хората. Добре, отношението към тебе? Мисля, че е по-добро от преди даш. Не, виж сега, ти като цяло си положителен герой, защото така си контактен човек и общо взето успяваш да намериш общ език с всеки. Гледам те на лута, че ходиш на мачове и общо взето ти... Ти имам да гледам футбол. Не, естествено, смисъл такъв, че хората
има различно отношение. Нали? Други хора, свързани с Ботев, са идвали на този стадион и общо взето отношението е било много по-различно. Докато ти си вървиш, сядаш се, поздравяваш се с познати, нали? Нещата са много по-нормални. Може би аз като футболист някой път си имал някакви реплики, където не са били подходящи. Е, бил съм млад и ако мога да върна времето назад, най-вероятно нямаше да ги... Ти колко гол има срещу Локото? Три. Три. Ама беха неприятни такива, така че те на Лутов в уния години няма как да те обичат. Въпросът е, че... Въпросът е, всичко трябва да бъде на терена. Извън терена един град сме повече са познати, приятели, такива... По-романтичен ли беше футбол по твоите години? Сега гледах скоро, когато беха публикували нещо вече в личен план за теб, за семейството ти, беха написали Боби Димитров, който вкарваше голове преди 20 години. Първо, много години са минали явно. И второ... Горе-долу са толкова. направи разлика от уния години, защото и тогава беха много трудни години в интерес на истината. Чисто организационно, чисто финансово. Ама като че ли футбола беше по-различен? Чета напоследък в коментария, че искат да ме изкарат, това е отпочвам от там легенда, да. Или това аз нямам. Нямаш претенции да си легенда. Легендите са, мен даже ако застана до тях, ще ми е удобно да стоя до тях. Да. Това са, ето тук наскоро имах една инициатива, така поздравих някои от за мен най-заслужилите и да крайно мое съжаление забравени футболисти на Ботев Пловдив. Легенди са Чико, легенди са Петър Зехтински, да не ги изборявам всичките, аз съм. Човек, който има щастието в слаб период в историята на Ботев да носи жълто-черната фанелка. Но от друга гледна точка, колкото съм могъл, това съм дал. Затова съм чист пред моята съвест. Нямам абсолютно никакви претенции да се броя дори от добрите и големите футболисти на Ботев Пловдив. Имал съм късмета, пак казвам, ако беше най-вероятно сегашното ръководство, нямаше стекно и на стадиона. Но каквото съм могъл, това съм дал. Да, това дето по принцип ти имаш забрана да ходиш. А, забрана, няма как да имам да вода от хора, които казват 10 години чакаме стъпно в своя дом, те са от една година и по-нова в Пловдив. Смисъл, това са такива изтъркани клишета, където даже мислех, че освен проблеми в първи отбор и школата, явно и в пиар отделът имат проблеми, щом техният дом стана на група чуденци, които дошли в Пловдив преди година и половина. Няма как да ми забранат. Аз си плащам данъците в Пловдив. Стадион е общински и държавен. Няма как... Освен да ми разлепат снимката за драскане по входовете и не виждам пак как ще ме спрат. Аз и нямам особено желание в момента да ходя на мачовете. Ще тръгна, когато видя, че има какво да гледам. Още няколко думи за тая инициатива, която си подхванал и развия с това, което беше казал, когато трябваше да се открие стадиона, че за теб Тошко Неделев е човека, който трябваше да изведе отбора. Там също се получи един доста конфузен момент с напускането на Неделев. Тошко поддържаме някакви, смисъл, нормални такива, имаме някаква комуникация, на него също му много болно. Не знам, не съм го питал, защото не е имало работа точно какво е станало, но самия факт, че си тръгна и то по никое време, нещо го обидил, нещо е станало, което не е било приятно за него, сигурност. Не мога да коментирам. Там не мога да кажа кой е виновен, кой не е виновен и така нататък, но Тошко Неделев няма фен на Ботев, който да отрече, че последните... Да, не най-заслужили. Човек, който носи радост. Човек, който ходи хората за него. Човек, който може да измисли нещо, което никой друг не може да измисли. Тия неща, които съм си комуникирал с него, това му е детската мечта. Още най-малко и той е горе-долу за игра последните години, когато преди да се бутне стария стадион. И оттам натък 10-12 години, докато се чака новия стадион, всеки се е надявал един ден да излезе на новия стадион, а неговата мечта, като наистина един от неомонарка, че бъде легенда на Ботев Пловдив, беше да изведе отбора с капитанската лента. Какво да ви каза за матча с Левски? Диктор при стадиона казваше имената на седателите, никой не им казваше фамилиите. За мен това е показателно. За мен това е показателно. Това ми направи най-силно впечатление, изключение на невероятна атмосфера. Добре, за първи път се случва диктора преди важен матч с Левски да чете имената и на нито един, може би на Генев, не Генев не игра, на Минков леко и на Генев му казах името, защото беше резерва. Всичко друго беше тишина. Това беше показателно. Последен въпрос на тази тема, да не кажеш хора, че само за това говорим. А ти беше обвинен като външен човек, който работи против клуба. Ти не си първия, който обвинен в това нещо, не за Ботев, а по принцип. И аз винаги съм се чудил, аджиба, тия външни хора как работят против клуба, след като самия клуб не може да се потреди нещата вътре. Първо, аз не съм външен човек, аз съм си, може би, малка част от историята на този отбор. И второ, аз как да работя против него? Показвам някои неща, които всички ги виждат. Може би някой премълчава, в България другия проблем е робския манталитет. Дай да надигаме глава, да не свърт. Та не случайно Зингаревич си тръгна и край. Ботев ще спре да съществуват. Ботев го имал преди Зингаревич и го имал след Зингаревич.
За мен трябва да се бие камбаната по-навреме. Ако вземат мерки, ако оправят нещата, браво. Ако има друг разговор, ще ги поздравя. Но ако продължават по същия начин, нищо добро не очаква клуба. И ние какво трябва да търпим сега, не от 2-3-4 години, защото си мислим, че няма кой друг. Аз съм убеден, че в момента Ботев е апетитна хапка. Нито знам дали има някой, но за Ботев ще се намери човек, който няма да се по-лошо нещата от сега. И съм убеден, че с една правилна стратегия този клуб може да бъде пример за всички в България. Не видях някакво развитие в интернет и някакви проблеми с Лудата банда. Имаш ли в крайна сметка? Не, по принцип аз Лудата банда доста пъти сме били заедно на маса. Пак викам, аз съм се дръпнал, мачове много рядко на стадиона, гледам доста по телевизията, гледам си основно школата, гледам си децата. Това ми е по-интерес, това ми е тръпката, това ми е нещо, което съм създал и това ми е като четвърто дете. Това си е моето. Да. Това, че не искам в конфронтация с абсолютно никой. Направя го само единствено от гледна точка на това, да се опитам да, ако България така, ако малко не ти е по-твърд и груп езика, може да ти кажат, да мине така между хората. Явно трябва да се настъпи някой по мазо или така да го стреснеш, за да вземе някакви мерки. Само извинявай, те те обвиниха, че имаш някакви финансови интереси или как го казаха заради нападките към Зингаревич. Други пък може би са казали, той сега Боби, нали, така дигна доста шумотевица, защото в крайна сметка пък се заговори за твоята школа. Ти някакъв... Школата такъв... ми няма нищо общо с цялата ситуация. Тя, но, фина... има ли нужда от реклама? Е, така, да няма никаква нужда от реклама. Аз имам бизнес, който на края на месец, като не стигат средства от родителите, които оплащат, си дофинансирам и гледам нещата се случват да се случват нормално. Финансовите изгоди от Ботев или финансови претенции, аз не виждам какво мога да имам. Дойде матч с Левски, купих си билет за 50 лева, гледах си матча, дори път като реша, ще отида пак ще направя също. Нито очаквам нещо от Ботев, нито и да ми предложат нещо, ще ходя да го взема. Аз имам отбор, грижа се за моят отбор, това си е моето дете, няма да го изостава никога. Добре, да завършим с твой отбор. Боби, откъде го измисли това име? Ако трябва да сме честни. Не, това е Бог, това е Титан, нали? Това е, нали, средно образования българин, има идея какво е. Тръгнах с... Отговорно звучи, разбираш ли? Тежко е. Чуй историята. Тръгнах с някаква ентузиазъм, не бях сигурен дали ще се получат нещата. Нямах клуб и този клуб беше на Георги Убинов. Голям футболист в историята, да, на Ботев Пловдив. Седнахме, питал го дали мога на първо време да го ползвам като за начало. Лека по лека тръгнаха нещата, поразвих се на първата, втората година. Вече се бях наложил марката Кронос. Съжаление, Георги Убинов почина и чисто документално нямаше как да продължа под него. И се създадох моя клуб, пак също име, защото бяха свикнали вече хората и да не променям нищо. Тоест, това е цялата история. Не съм го избрал, аз той избра мен. Добре, ама не, ти в крайна сметка си го оставил, т.е. хващаш символиката, харесваш си го. Да, пак имахме разговор с господин Убинов, Бог да го прости човека. Изключително културен, изключително еродиран човек. И така случиха нещата. Добре. Съвпадение. Кажи ми сега за твоите деца това лято, какво си измислил и съответно пък кажи ми какво да очакваме, твоите надежди с Ботев за новия сезон, с какво са свързани? За моите деца поприключват така първенствата в Футболния съюз. Най-големите им 2009-та ще играем бараж за влизане в елитна група, което ако успеем, ще бъде голям успех за школата, за клуба и мисля, че и за Пловдив, един мощен отбор да се равнява с най-силните отбори в България. Имаме два баража, да видим докъде ще я докараме. По-малките продължаваме, ще отидем на един-два турнира, да видим, да сравним часовниците с... Гледаме винаги да ходим, където има чужди отбори, където има добри условия за децата. Гледаме ги лято, особено да ги съчетаваме, да бъде полезно с приятното, с море, с родителите. Искам моят клуб да бъде тип семейен клуб. Родителите са приятели, децата са приятели, да растат в нормална среда, да растат в приятелска среда. Искам да са далече от телефоните. Ние като идеме на лагери, телефоните се прибират. Искам да имат някаква част от нашето детство, което беше преди... По-волното, да, синьото лято, детство, нали? Да, къде не е да седнем на вечеричка с телефоните в ръце. Това да направим не е малко. Ето, давам пример за най-големите ни 2008-2009. Те си една среда, една компания, интересуват се от футбол, не се занимават с глупости. Паралелно много държиме на училището, нямаме деца с проблеми в училище. За мен това е най-важното и оттам натам, ако някой наистина се умее да се рали в футбол, ние ще бъдем щастливи. Добре, за Ботев не искаш да кажеш какво се пожелаваме. За Ботев пожелавам успех, от сърце пожелавам успех. От сърце пожелавам стадиона почне пълни, защото има какво да се види. Аз съм първия, който ще си купи абонамент на карта и ще ходя да го подкрепим от трибуните. Добре, благодаря ти много. И аз благодаря за поканата.